Астрохороскоп за 7 ноември. Днес най-активната планета ще бъде Венера. Планетата на любовта, удоволствията, споделянето на емоции и въобще нашите дълбоки лични преживявания. Венера днес ще премине в знака Скорпион. Това е една некомфортна позиция за Венера. Там тя се чувства особено слаба. И това може да се прояви чрез прекалено интензивни, нетипични емоционални прояви. Особено за тези хора, които като цяло са предразположени към такива неща. Тоест може да имаме прекалено силни преживявания, които да не умеем да контролираме в дадения момент. И понякога това да доведе до излишни конфронтации или някакъв вид емоционални трудности в комуникацията с други хора, особено в личен план. И това, което е също допълнителна трудност, е, че след като Венера преминава в Скорпион, веднага след това тя прави и труден аспект с Плутон, който е самия управител на знака Скорпион. Тоест това ни довнася едно допълнително напрежение, една допълнителна интензивност и сила. Може да се прояви като някакъв вид неконтролируеми емоции, понякога дори гневни изблици или повече недоверие към хората. Но има вероятност да се умеем и да се справим с енергията, ако сме наистина фокусирани върху нещо, което е изключително важно. Тоест, ако много силно искаме и желаем нещо, да, може да има някакъв елемент на всичко е прекалено интензивно, но това може да бъде и като гориво. Тоест, такава една страстна, силна енергия, която всъщност за някакъв вид творческа работа или за нещо, което за вас е изключително важно, тогава може да има и действително позитивни резултати. И това, което ще ни подкрепя в случая, е и Луната, която ще бъде в Близнаци. В случая това е благоприятно, защото тази Луна ни позволява да сме малко по-хладни в нашите преценки, малко по-рационални. Тоест, при една такава силна интензивност, която Венера внася, Луната ще ни помага да балансираме. Тоест, ако се опитаме все пак да погледнем нещата по-рационално, малко по-отстрани, това вероятно ще ни помогне в много голяма степен.